Здравейте хора, аз съм Заф Про. И днес правим един анбоксинг на ето това чудо. Сега ще ви го покажа. Ето One, който става Хама. за PlayStation 3, както и PC. Да. На Хама. Ето Хама. Това е цялото име. Вижте, това е One, това е педалите. Така, малко го бърках. И така, нека да анбоксваме. Подръж и снимай как го анбоксваме. Ето. Виждате тук анбоксинга. Вау, вътре изглежда грандиозно. Снимайте. Да, педали. One. Ето това е Това стойка. Принцип, към която може да закрепите One към компютъра. Добре. Педалите долу, попи. Педалите, да. Това са педалите, малко са прашни. А това е за Малко това. са прашни. Ето виждате ли? Да. Това е кабела. Аз този както мисля, че трябва да го свържа към One, но после ще гледам. Това е към стойката, да знаете. Да, знам. Идва най-важната част, волана. Да. И сетъпа после. Който... Сетъп няма да има. Добре, но трябва да се... Да, ето тук има вход. Ето виждате. Да. Да видим дали това ще стане тук. Да, ето стана. Става. Ето виждате. Тук е някакви номери. Трябва да штракне. Някакви Да, номери. тези номери не ги знам за какво са. Да, отпред. Но хора, преди да го отворя, прочитах в интернет как да активирате One. Значи натискате тези двете, първоначално или зелено, или червено ще ви свети, ето на тази лампичка тук. Натискате тези двете, докато не стане зелено или жълто, тъй като при мен пише, че трябваше да е зелено или жълто, но аз не съм го видял. Натискате ги, задържате тези четирите, завивате и два пъти спирачка. Кажи спирачка. И два пъти е така спирачка. И два пъти е така спирачка. Да. Аз си купувам друг модел, също. Да, пак на Хама. виждате тези вендуски. Ако не ви е ако ви е гладък, това, кажете го. Моето е гладък. Да, ако ви е гладко бюрото, аз мога да го махна, това е се единствено. лепва. На мен, тъй като не ми е гладко, няма как да ми се залепи, но аз няма да използвам стойката. Това е за стойката по принцип. Да, ето това е към стойката. Да, за да може да се... Това пак си има. Линк към канала му ще има долу в описанието, както и линк към магазина, от който съм купил. Да. Технополис. Линка ви води направо при Хамата. Да, имам други модели. Аз ще купя друг. Ще видя. Аз ви пращам точно там, където е Хамата, за да може да си го направите. Да. Аз бях Бармен, смеше Заф Про. Бай-бай.